щастлив ден, септемврийски този път, на Дупница. Тръгнах изключително ниско отдолу. Ето там, покрай полосата, която се вижда в дистанция. Бях на няколко стотин метра само над нея и успях да се качи отново. Вече съм на 8000 фита или 2500 метра и продължавам да катера. До мене има две птици, в момента не ги виждам, в двойка, които летят, и успях да се кача заедно с тях. Ако успея да ги покажа в камерата, да ги хвана пък, ще ги покажа. Термиката започва да отслабва, но вече се качих почти на нивото на рила тук до мен. Ей, това е щастие. Моето поне. Долна баня ето там отсреща. Това там е Витоша. Даже се намираме на нивото на върха и леко се вижда беле на върха кулата. Това е Бобов дол отсреща и Дупница под нас. София е зад Витоша отсреща. В тая посока е Перник. И то Бобов дол отново. Нататък е Кюстендил и Македония и Сърбия. Срещу нас в тази посока е Благоевград. Успях отново да закача термиката. От снимането се разсейвам и изпускам птиците, пак не се виждат. Така или иначе, супер сме. Айде пак нагоре. Стигнахме 8000 фита, вече сме над тая част на рила до нас. Нататък с Рилски езера в тази посока. Крайно време е да се концентрирам, да се намеря термиката и да изкараме още по-високо.